Здравейте, YouTube поздравители! Днес сте с King Cross и до мен е Мат Стар. Здрасти! Това е главният Exchange. Тези брони са ми спечелени от PvP евента и днес искам да направя този клип хем за откриването на профила си. Профила в YouTube на Мат Стар ще излезе. Я потърси някой дали да се бие, ама то тук пусто направо. Моля Exchange. В спи стрелба. Тъй. Ако искате да посетите моят профил Мат Стар, ще го има в описанието. Той е много лесен бил, бе. Ще чакам още. Ай пак. Окей. Да. И какво да ви кажем? Не, добре се начини. Ще го начини. Добре. Ай пак ще се биеш, нали? Събирам. О, ще използвам да имаш сега. Той сега сигурно за сет отиди да се взима админа. О, добър сет, тя служи неговия сет, да се биеш с него. Пънчеви. Моя по-силен. Точно да. И аз си служи неговия сет. Ох, лаги. Instant heal. Да, и аз служи с неговия сет. Да, той е по-слаб. Така ли? По-слаб. Пак ти Ох, лаги. Добре се. Просто фокусето лекотина. Добре. Добре се случи. Ако направи това, я го питай. Фейсбук страницата ми ще излезе отгоре. Ако има някои фенове, абонирайте се за мен. И за мене. Да. Ще го има в описанието. Ето го и главния. Хайде да отидем с него. Излез на бебе. Така. Излезе. Странич. Готови сме напиша. Цели. Я жълтенка. Бих ли го? Тоест много бак на нерви, само го сблъсквам тук. Не мога да оцеля. Бързо. И кой да кажем, бием се с главния.
О, под напрежение. Браво. Защо не е голдинки този екшенч? Сигурно са, да, явно свършили. Мрази този огън. Се влиза там. Аре, повиди го е. Вау. Така. Той е с инстант. Аре. Ти само го отблъскваш, кой искаш. Ето. О, фай да ходим там. Да. Аре, оби го. Добър, с лук. Гаден. Изяш една голдинка, вече нямаш. Така. Имаш още една последна. Това го мразя най-много. Съжалявам за забавянето. Сега стоя лък. На всеки случай. Strange. No. Това е дълга ПВП битка. Съжалявам, ако не виждате. И хайде, довърши го е човек. Така. Давай. За жалост той няма профил Exchange. Иначе е много добър на PvP. Затова... гледам го колко е добър. Добър е. Сега сигурно не е във форма, ама нищо сега. Иначе се... Всъщност админа тук обаче много кърти, ама в момента мен не може. Само с лък съм. Аре, давай се стои. Аре, бе, на 31% е. Добре. Леко за... Кинг. Убих го, браво е. Ай, казвай... Чао. Браво, добра битка му казвай. Това беше от нас Vbox YouTube потребители. Ще му ги върна тези чупени са. Това ще е яко. Ай, кажи, това беше от нас. Това беше от нас. Точно това. Не забравяйте да се абонирате за него и за мен. И да харесате този клип. Чупени са те. Да. До скоро. Да. И чао хора. Това беше от мен. Код става.